Здравейте от борда на Ремсъра в Северно море. Искаме да поздравим с настъпваща нова година всички моряци и да сме живи и здрави, както и семействата ни. И най-важното, Бог да пази всички моряци, нас, семействата ни и всички българи. Моите вятър е 3 фута дила. И много успехи в бранша. Здравейте, скъпи колеги! На вечерието на новата 2024 година ние от екипажа на Ария Мандес желаем вятърът винаги да е на наша страна и Свети Никола винаги да ни закриля. Нека новата година бъде по-добра и по-успешна за всички нас. Бъдете живи, здрави и гонете мечтите си смело. Нека новата 2024 да бъде по-спокойна, по-добра и смелена за всички нас. От екипажа на Рен Саплайер искаме да желаем на всички колеги здраве, щастие и успехи, пътен вятър през следващата 2024 година.